Той е основател на феодалното владение Нормандия. През 911 година, след като обсажда Париж, той получава владения като васал на краля на западните франки Шарл III Прости, чрез договора Сен-Клер-Сюемпт. Официално краля дал на Роло територията, която той викингите завоювали преди това. В замяна за това трябвало той подчинените му да пазят държавата от набези на други викинги. Името Нормандия се превежда като страна на хората от севера и е свързано с произхода на Роло. Наследниците на Роло били херцози на Нормандия и след завоюването на Англия през 1066 година станали крале на Англия. Според писанията Роло, след като получи обещаните земи, бил покръстен и сгоден за дъщерята на френския крал. Тя се казвала Гизела. Бракът помежду им и изобщо съществуването на Гизела не е потвърдено от френските исторически източници, а само от нормандския историк Дудо. Знае се със сигурност, че истинския Роло в действителност не е бил брат на Рагнар, както е представен в сериала. А края на трети сезон очевидно води до основаването на Нормандия, което значи, че сериалът слива нападението на Рагнар над Париж и основаването на Нормандия няколко десетилетия по-късно. В самото начало на сериала Рагнар е представен като бащата на ерата на викингите и там е младо изглеждащ, около 20 годишен. Проблемът с това е, че нападението на абатството на остров Линдсфарн, което е началната година на периода наречен епоха на викингите, става през 793 година. Ако хипотетично Рагнар е нападнал Париж през 845 година, то той би бил на 60 години по това време. Изглежда той не е взел участие в това нападение, но за да бъде засилен и по-наситен неговия образ, то е преписано на него. И докато в сериала Рагнар открива път сред неизследваното преди това Северно море, за да нападне Албиона, а викингите нямат идея за земите на запад, то скандинавските мореплаватели са плавали в Северно море и са нападали британските острови, както и бреговете на Западна Европа още от римски времена. Всъщност те са имали отлична представа за съществуването на тези територии. Викингското общество било иерархично и се ръководело от царе и началници, които владели големи стопанства. Съществувало разделение на две социални обществени прослойки. На свободните, които имали право да се изказват на събрание и да носят оръжие, и на робите, които нямали подобни права, но все пак имали възможността да спечелят свободата си. Свободните хора от своя страна били разделени на благородническата класа на ярловете и фермерите, чието статус зависел от това от колко време семействата им притежават фермите. В едно владение живеели господарят на дома, неговото семейство, хората, които му служили срещу прехрана и роби. Господарите били способни да подарят свободата на робите си. Норманите били характерни с по-демократично устройство. Според легендата за пратеника на Париж се твърди, че когато викингите щурмували града, бил изпратен слуга на френския крал, за да води преговори с езичниците. Когато той попитал кой сред тях е началника, те му отговорили, че няма такъв човек и всеки е началник на себе си. В сериала класовото разделение е засилено, като в първи сезон на сериала Ярл Харалдсън е представен като несправедлив и автократичен управник. По това време мъжете носили туники, които били пристягани в кръста с кожени колани. Те им служили за закачане на ножовете и кисиите им. Някои мъже увивали плат от коляното до петите, така че да съберат излишната тъкан на разпуснатите им панталони, които наподобявали шалвари. Жените предпочитали да носят ленени дълги рокли, а отгоре по-къси по дължина вълнени рокли с презрамки, които закопчавали с красиви брошки. И жените и мъжете носили дълъг плащ, който да ги топли в студените дни. Те носили също и шапки от вълна и овча кожа. За робите по онова време се правили дрехи, за които се използвали много малко материали и чиято направа трябвало да излезе възможно най-евтино. Облеклата на героите в сериала са едно от нещата, за които те са критикувани най-много.
Те са се опитали да доближат одеждите на персонажите до норманския стил, но не успели да постигнат пълна идентичност, защото в тях се открива и нотка на модерност, която не е била присъща за онова време. В сериала са спестени зимните шапки и като цяло вълнения плат в облеклата и на моменти изглежда, че актьорите са облечени твърде леко за предполагаемия суров климат. Шлемовете, които са носили викингите в далечното минало, се разделяли на метални и кожени. Те имали кръгла форма, подобна на каска с предпазител на носа. Те били направени от парче желязо, изковано в конкретна форма. На по-късен етап се използва единична желязна лента на нивото на челото, захваната за още две железни ленти, пресичащи върха на главата. Не е известно какво всъщност са използвали за подплата от вътрешната страна, за да омекоти евентуален удар, защото ако не се е изолирало желязото по някакъв начин, това било предпоставка за сигурна травма на черепа. Има предположения, че са се използвали материали като овча кожа за направата на шапка, която се слага преди шлема, за да омекоти евентуален удар и също така да абсорбира потта на войните, за да не ръждясат железните шлемове. Единственият намерен шлем от времето на викингите е открит в Норвегия. Подозира се, че някои шлемове са имали малки метални завеси, които да осигуряват по-добра защита. Все пак е открит само един автентичен шлем и една метална ризница, което предполага две възможности. Шлемовете са се предавали от поколение на поколение, докато накрая не са се превръщали в скрап, или пък са били носени само от по-богатите и заемащи ръководни позиции. В сериала героите са представени без шлемове и с твърде лека бойна екипировка. И до днес не знаем със сигурност как точно са изглеждали реалните бойни доспехи на смелите викинги, поради липсата на достатъчно намерени доказателства за това. Използваните в битки оръжия от викингите били копия, лъкове, брадви, мечове и стрели. Според учените най-използваното бойно оръжие от тях бил щитът, а второстепенно значение в сраженията заемал мечът. Щитовете, които използвали, били изработени от дърво с желязна апликация в средата. Всички щитове, които са намерени, са направени от дъски на дънери на смърчела или бор. Най-вероятно те били обковавани в края с кожа, за да не се разцепват при удар. Едно от нещата, с които сериалът Викинги пленява, е именно представянето на религиозните вярвания на викингите. Впечатляващо опасни са религиозните представи на древните бойци, свързани с техния еквивалент на рай Валхала, както и готовността им да умрат в битка, само и само да бъдат допуснати до там. В заключение можем да кажем, че сериалът е смесица от историческа истина, интерпретация на недоизяснени до днес факти и добавяне на драматични елементи, които да привлекат повече зрители. Има исторически и времеви промени, направени нарочно, за да послужат за целите на сериала, както и за обогатяване на образите и по-бързо придвижване на сюжета.